Аз съм доцент Емил Василев, работя в Института по Царевицата, град Кнежа. В момента се намираме на опитното поле на института в производствен полски опит пшеница, третирана с алмагерол и алмагерол азотобактер 1. Между варианта с алмагерол и алмагерол плюс азотобактер 1 е контролата. Видимо може да се забележи, че контролата е с по-напреднала фаза на озряване. По-жълта е, тъй като флаговия лист вече сериозно нападнат и от болестите, но и вече започва да пригаря, докато варианта третиран с алмагерол и азотобактер 1, ето, може да видите колко е зелен, запазен, свеж листа, както и флаговия лист, както и самият клас е още в не толкова напреднала фаза, както при контролата. Това води до съответно удължаване на вегетацията и съответно възможност за наливане на зърното, което да се отрази благоприятно на добива, както и на качеството на продукцията. Като цяло действието на азотобактера, знаете, той е свободна азот фиксираща бактерия, спомага за микоризата на растението, същевременно активира микоризата и ризосферата на растението, т.е. кореновата система. От тук става много по-ефективно извличане на хранителните вещества и съответно това рефлектира, отразява се на цялостното поведение, на жизнеността на растението и съответно се очакват от тук да получим по-високи добиви, и ще направим анализ на качеството на зърното, съответно хлебопекарните показатели при контролата с хлебопекарните показатели при варианта третиран с алмагерол и азотобактер 1. Контролата е третирана с 12 кг активно вещество, което съответно при амониевата селитра това са около 36-38 кг физически, докато варианта третиран с алмагерол и азотобактер 1, активното вещество е в рамките на 6 до 8, тъй като не сме могли изцяло така равномерно да разхвърляме съответно тура, тъй като е една по-малка площ, но при всички положения е с значително по-малко амониева селитра турено и въпреки това виждате, че вариантът третиран с алмагерол и азотобактер 1 е по-зелен. Още вегетира интензивно, докато контролата започва вече да минава в следващите фази към озряване физиологична.